старши треньора на Марица Пловдив преди важен матч срещу Казанлък Волей тази вечер. Но преди това, как ще коментираш вчерашната победа над плевенския Спартак? За нашия отбор очаквана победа, предвид факта, че отбора на Плевен играе с по-млади състезатели. Очаквахме да победиме. Вече самата игра няма да я коментирам. Имаше и хубави моменти, които така си получаваха, но по-важно беше да всички състезатели да вземат участие в този матч. От тази гледна точка аз съм доволен. Доволен ли си конкретно от влизането на Ани Радичева, която дълго време отсъства от отбора? Да. Ани, тя постепенно ще влиза в ритъм, игрови ритъм. Тя игра контролните срещи, които ги изиграхме в Букурещ. Естествено има още много какво да се желае, но времето е пред нас и пред нея. Имаме неща, които трябва да се наваксат и физически, и технически, но мисля, че тук съвсем скоро, не искам да слагам срокове, но съвсем скоро или по-точно в плейофната фаза тя би трябвало да бъде вече в една добра форма за нея. Една добра форма, а нейната добра форма наистина ще ни помогне много. Ще имаме доста варианти с нея. Предвид това, че Ковачева ни напусна, замина да играе в чужбина и пожелавам успех. Влизането на Ани ще е решаващо в важните мачове. Казвал си ми преди, че един от любимите ти телевизионни сериали е Пепел от рози. Да очакваме ли нов епизод от този сериал тази вечер? В рамките на шегата, разбира се. Да. Важното за нас, естествено, е победата, но все още има доста компоненти от играта, които ние като отбор трябва да изчистваме и трябва да решаваме. По-скоро, пак казвам, резултатът е изключително важен за нас, но ще бъда доволен и от една добра игра. Това е. Добре, благодаря, успех, желая.